Как ще ми ги направиш чик типер? Като влезнем в пак в една машина. А, той има 25 бона. Влезе пак някакъв. Съм убеден, че си купи катаната сега, вата, гледай. Какво щях да взимам отгоре от покрива, бе? А, да. Честа за гостен скол съм, тя не е тъка, бе. О, бате, нека да не е пуснат толкова. Къде е? Не знам, ама. Някой писа коментар. Два ма гледат. Браво. Два ма писа коментар. Сега се съберат. Дели още от началото на стрима и почва се. Hello guys. Явим кой писах, какво стана. Бата пахта. Сирено, Малси, I will do a talisman giveaway after like 1 or 2 hours. And join my live stream then and then I will do it for you. Giveaway, вика. Какво бе? Какъв ти е проблема, бе, Рони, бата? Какво ще даваш, бе? Ключета. Ти да видиш. Брикс, ман. Рейвен. Бата, къде отивам и аз? Аз съм заблуден от всякъде, не мога. Още нека влезна бата с 25 бона. Това е пак той същия. Знам. Stormmaker. То пак лев на бати бълък. Все пак ще влезе. Ах!
То нарочно убива последното зомби, чакай ние да си свършим работата и след това ще го убие. Кой е влезна, бе, Тош зек? някакво си. То е някакъв друг. Бая, сега ние един не гледа. Бат и тъпта история. А не, седем... вече станаха 4 човека, бате. Не ми давай. Ще не ми дай тогава да го дигна, бе. Та пашиба на игра. Бата, зомито е при мене. Ще опитвам да правя нещо. Избягай му. Ще да ми зареди стрима на телефона. Не мога прочита кой, кой какво писа. Не ще да залети, бе, бат. Рефрешни те, бе. Аз знам кой гледа, бата, павката. Павлики ни... Чай си рестартирам интернета на телефона. Да го убием ли това зомби вече? Не, не убивай последното, опитвам се да ти направя пърковете. Една, две, три, четири. Някой го уби ти не ли, го бе? Убих аз, да не. То се най-я го уби. Четири. За какво го направи? Не знам. За нас 0-3, нали? Ела ме пазить горе на покрива. Чакай, бе. Някъде не съм сложил едно. А, на мен ми трябваше. Тапа на арбата, за какво го уби зомбите сега не мога. Защото ония пич правилно си седеше и чакаше. Грас, защото знае, че правиме нещо. На мен ми трябва нунджагото да го дабъл пак пънчна. Трябва да ми още 150 там, колко убийство е и... Това Джаго го разкарвам. А, то че да, какво някаква карта, такова ли какво беше? Да. Салво. Шибаняк, бата, не ми дава да завъртим колелото. Бате, какъв късметлия е, това беше моето колело и му дадех
Чака, ба, така с педал. Бачи педал, вик. Това ще видиш, ако е горе на покрива, човек няма ти дам да го, да го пипнеш. А, горе, да. Гледай сега как аз първи ще стигна преди него. Е, честно ли басука, брат? То павката почва да ме нервира, казвам ти, бате. Що? Защото не спирам и пиши съобщения. Няма какво друго да прави, бате. Няма какво друго. И на работа е. Скучно му е. Ей, на мен на работа не ми е скучно, на мен на работа ми късат гъза. Що? Мисля, че има много работа. Няма време да така да ми е скучно, май. Той прави там сандвичи, какво прави? И не му е с круасани. Ръбия. О, сега трябва на ме. Е, две, чакай. Четири тройки, вата. Не. Пази ме. Чакай бе. Две. Три. Две. Три. Четири. Четири. Пет, пет, пет. Аре бе! Ми... Това е тъпо оръжие, майна. Накрая са две тройки. Да нареда от начало, човек. Що? Е, сега съм готов, защото иначе няма да мога да ви сложа. Три, две. Две. Три. Четири. Що не ми дава да сложим тази тъпа тройка, бе? Колко съм сложил? Една. Две. Три. Четири. Края как трябва да са две тройки, като има място между... Така. Не бе, върни се, бе, бате. Къде отиваш, бе? Така, 4 единички. След това следва 2, 3. И след това е 2, 3, 4. След това е 5, 5, 5. Готово.
Трябва да си купят оръжието. Пак го няма тук да го ебам. Тетка направих. Кой е това, бе, павката, бе, бата? Стига пиши, ако си ти. Я хареса, бе, павка. Хареса и стрима, бе. Yes, man, you can join. I'll be happy if you join. But I'm going now for rounds. I'll, like, do the Easter egg after, like, 20-30 minutes, no more than that. Just my friend needs 25 speed. No one's helping. Cha-cha-cha-cha, y'all. Ah, Toys Lesnar, yes. Nobili Pstent is on. Той къде е, бе? Чакай, искам да го... Бати балъка, убий го зомбите, защото това ме нервира, бачо. Лез ти е дал сеня индва... Къв лезна, бе? Пак ли то от тапанар? Зег 03. Чай само да отидем тук да напишем, да изпратя покана на едно момче. Приятелство. Сен. Нали не съм паднал, бе? Не, не си. Ти... Трябва ли всичко да е с главни букви, което не съм го написал с главни букви? Тит... Сен... P-I-K-K-S-Z. Dude, are you on PS4 or Xbox? I'm gonna find you, dude. Oh, I got you. No, she didn't snipe. God, I just sent you a friend request. А то, свърши рунда ли бе, тапанар? Що не казваш бе? Как ще теха да ме пръснат на малко? Къде е колелото? Покрива. Горе. Гледа, ако го за... Как му ми е де? Как му ми е де 3 снайпера на ролочо, това е практично. От толкова оръжие, ще ми яде снайперите. Много яко. Аз искам на мен само да не чака да ми даде вата, нищо друго. Помпа ми даде. Да, тъпа DCMA вата. Рони, играеш ли бе? Ми, стоя, чакам. The magic wheel does not favor us today. Ах, мамка му! Предсаках пак това.
Къде е колелото? Не нашия спон. Аз трябва хубаво си взема каратото, бе. Си направя там убийствата и да излезна извън картата. Абе, Павлина, ти ли гледаш, бе? Пиши, ако ти гледаш. Що ще ти кажем, ако ти гледаш? О, даде ми пистолетче. Искам нънджагото, бе. Помпи. Маулер, бате. Уха, уха. Намасте. My username is both of all good. I just send you a friend request if you accept it. I'll do this track for you. Give me the nunchucks. Oh, so. Shit. Shit. The first thing is that game. Tight. May I'll do the Easter egg now for you. If you want, give me just. If you want, we can play together and we can give it a go, me and you. Write in the comments down if you want to try me and you. Ти ли беше то, къде ме налагаше да въртнеш колелото? Рони. Не, бате, греша го постоянно, не мога да разбера защо. Come on, man. Where is the block? Come on, okay. Манчикова. Спартан, ако не ми даде оръжие, се отказвам да върши това колело. Бата даде ми някакъв тъп с мото на Рай Джин. Едно убийство, бата ми трябва. Въртам колелото. Това е девето ниво. Абе, зомбито при тебе ли е, бе, лут? Рони! Какво ти става, бе? Микрофона си пак си таковал. Сни си микрофона. А, тот. А. Рони, пусни микрофона, трябва да ти кажа нещо много спешно.
Рони, ела при мене, бе. Правиме кръга за истерега, ела. Отключиш кафчето. А, вот тук ли си, бе? Да, ти къде замина, бе? Еми, майка ми тук беше стаята, ми говориш някакви работи. Ми обясняваш изутре за рождения ден, какво ще съм правил. За твоя рожден ден? Да, бе, утре. Добре. Ние правим истерега, забелязали? Да, бе, усетих. Ела да дигнеш и котов. Кое? Окото? А, идвам. Уу. Аз нямам пистолетчетата. Аз го имам едното. Много важно, че го нямам. Аз имам катаната и маулеровата. Ми аз нямам такова тъл, човек. Нямам перковици. Спокойно. Чай да изпрата на Зекс. 03 покана за парти. Ара, почвам. И изпълних кил 500 енеми с снайпер. Ти търсиш, ти дигна ли окото? Давай, дигна го. Намерих го. Ето го. Ма това вече го направи ли, бе? Честно ли? Не го направи сега, вече там искам да видя нещо. Това за пърковете, дали направи това третия скол? Не. О, нинджакото ми даде майн, бах тякото. Патка с наклията. Трябва го дава пата пънчета, това мал да. 7 бона ми трябва. Това ти ли си тука? Аз сканирам, за да не е символик. За какво би зомбито, бе, тапанар просто? Бати тапанари, казвам. Къде и той, ако знаеш? Знаеш, защото и той го прави в съдата също нещо, сканира. Търси.
23-ти рунд мога да сме на босс файт. Мате, за какво ме удари тъп шибано зомби? Как ти казваш, какво те удари, ме? Защото търса, че се опитвам да ти правят тъпите пъркове. Не се хъби, бе, заеби ги, бе. Той събереш и пари да си купиш кръв само. Но не ти трябва нещо пише. Давай, не пари. Бат, само аз си търсим символите, никой друг. Капичтък. Окей, I'm not ready yet. And I can play the Easter egg here. If we don't flop it, then I will. Oh, if there's no imam. Вече аз не знам къде вече е гледано, къде не е. Ти 10 бона ли имаш? Mm-hmm. Замисли някое по-хубаво оръжие. Дабл пака пънчни си пистолетчетата. Или си купи пъркове по-добре. Кой бълъг го убива постоянно, бате? Ето, пичай, сега го видях. Кой 999-то ниво? Не бе, то е Zen 03. Топа на арбате, кой ти кажеш? Колко кило трябва да направя с тази шиба на нинджако, човек? Ето е дабл пака пънчната трябва. 500. Честно ли? Да. Тук има 3, там има 1. Там долу не видях колко има. Значи още 2 символа ни остават. Съм проверил, но... А, готов е телефона. Трябва само да те мигна за 2 секунди или не говори по-добре. Не говори. Чакай, това ти ли си тук с той идиома? Не. Не, аз съм с Линджук.
та панарка бяга на него. Що трябва някой да ме пази човек? Докато слушам кода. Морс код. У, супер. Аз съм точно до колело. Надявам се да ми даде началното ми пистолет. Ще ти помпи ми дава. Дай се. Как падна, бе? Ми... Дай дигни ма да си го взема това, бе! Той не ми дава майна. Аз не мога да се уреда тук. Аз се уредих на... на само... на, на само... Трябва да чуя сега кода. Тихо. Те що ще дигне ли? Не. Има ли много зомбита по край вас? Да, дигам. Ако ми помогне и той да чуе кода, защото не мога да, защото не мога да го чуя иначе, ама... Чай, аз ще говоря с оня пич. Пата, за какво бягаш? Не бе, тапанара, ла бе! Бати тапанара, казвам ти. Стари чертички започва. Стари черти. Какво искаш да ми кажеш, че пак трябва да търсим тебите символи? Ти горе-долу знаеш къде е, къде има локацията, да? Никой да е човек. Бате, не мога да, да чуя тъпото нещо на спокойствие, защото те двамата убиват постоянно тъпото последно зомби. Офендери, бате. Няма го изпълним това. О, аз това ще не се и надявам да го изпълним, защото те са някакви то и то големите панари. Двамата, защото само убиват последното зомби. То те двамата играят за рундове човек. Цъкът за ключови е. Ключова бата игра. Те, те не знаят къде се намират от това един бата. Секс. Там кафе. Зек. То първото го намерих.
Какво ще е да... Аха. Куверът, такава. Те за какво убият постоянно тъпто зомби? Не знам, човек. Този път не го уби, този пич. Пак, той, сам той го убива, човек. Той е 0-3. Те... Защото не му се прави нищо за това. Дама беше, дама... Сега. Не, аз няма го въртя това колело, на мен не ми трябва. Има вече 3000-4000 колело. Век те не може става да чуя кода на спокойствие. Мютни ги. Не подезно. Какво да ги направя? Не знам. То някакво да ги направиш. Прати са ми покана в барец. Никой не влиза. При мен май последното зомби. Добре, дръж го надалече. Не го дигай тоя. Ня. Не, дигни го, айде. Да, само да не падна, защото тогава ще се самоубия. Ще ти имам... Не аз. Ууу, червен съм. Смъкнах се. О, ман. Сендоно е. Ай, хапи фом есте да е. Okay, just stay in the live stream, leave a like on the video. Пате, обиколихме всякъде на моя номера. На полицейската там, кола. Не, там долу. Не, там аз проверих, там вече май че взех едно, не знам. На полицейска трябва да е. Не е тука. Синята стаичка, тука долу.
Ето го. Ой, дюк. Go. No, ešte jedno mi treba. Coita pra largo, Ubi. Senseio. Telefono zvanit, evo. Pa zime, ali imaš katanata? Da. Evo dol v naše spawn. Če je stil pokno? Аз знам вече, четири. Извеш ли? Не тума. Пързи ме. Ти ли го служи това роботче, бе? Да. Четър. Че, почва с 4 и втората цифра е 0. Третата, не знам, матч 7 ли беше? Плаката. Да, ето го. Чай, че не мога да дигна тук зомбите там. Кога ти тя къде? Уу, аз ще падна. Ела ме дигнеш. Ах, как ме заклеш. Уха, бра. А ти нямаш парко, бе. Дигни го, дигни плаката, аз ще паза. Къде? Ето го за тебе. Ела с мене. What did you say? Ей, не... Рони, слезни от тука. Що бе? А това за буквите ли? Да. Имам, аз съм го приготвил, а тука го имам. Шаолин. Ще види след малко аз какво ще направя, бата. Не е тук. Не си. А, ман. Ела поне горе на покрива да вземе зомбите, защото ще го убие иначе. Те са много зомбите долу, бе. А, добре. Това мога да го убия. Тогава. Еф. Това също го няма. Н. Това пак също го няма. Р. Р, как изглеждаш? Това го има. Къде беше? Е тук, майче.
Ах, не знаех, че е последното. Я не знам какво. Не. А, е тази. Та. Се бата как изглежда. Как е грешно, бе, бате? Та игра почва вече с... Как мой... как мой катанта да имам патрони, човек? Не така. С... О! Октониан. Б, как изглежда? О, това ми трябва бързо го въртя. Опитай се да запазиш едно зомби по това. Няма толкова так голи всички ти тука. Алгер. Абе, яла горе на покрива, аз имам едно зомби тука, бързо. Мата долу има много, бе. А, добре, значи се убиваме. Бъде то даже как течница служи, човече. Ебах ти, пич. Така, другата коя е? Аз съм никога не съм знал как изглежда и все още не знам, бат. Не е това. Не е това. Не е това трябва. Е, сега ще спра. Ай, видео. Не, това. Патри, кой е? Аз после като излезеш ми дадели някакви ключови, бе. Не. Честно ли? Да. Значи викам да умирам и тогава. Се. Аз без това трябва хова да ям. Не това. Не това. Бързо. Не бати балъка, разкарай се от покрива. Кой беше? Това ти ли беше, човек? Не съм долу. Пати бълъка. Да. А, айде да излизаме. Аз няма да играя, бата. Добре, идвам. Дай.
Добре, Рай, разбрахте. Ни кръща. Добре. По-добре. Ах, са фонарите са те, бата. Разкарай се от покрива. Revenge will taste far worse. О, аз ще падна. И аз падам. Аз няма падам, аз няма да падам. Няма да ме дигнеш. Това пет ще дойде да ме дигне. Ами ай аз левто тогава майна. Няма да вземеш нищо, нали знаеш? Ами какво да направя, трябва да ходя да бачкам майна. Стой в играта, много важно, че ще умираш. Не бе, тапанара, за какво стреляш с това пистолетче, бе? Go away, man. Fucking idiot. Yeah, man. In my game is a meteor, man. I know when you go on the rooftop, when you have to do the word. Did you die?
journey continues once more. The chains that bind us are only as strong as our weakest link. Your skills continue to improve, but you are still... Your spirit burns brighter than ever, young grasshopper. The enemy you face possesses the final path to the freedom you so greatly seek. It will take all that you've learned and a sharp mind to be prepared for that which you have not witnessed. Know that fear is a powerful ingredient, but with the heart emblazoned with courage, your enemies will cower at your very mention. Return to me to gain the courage you require. Namaste.
Oh, did you join, man? Zendono. Yeah. Thank you very much for protecting me. Are we doing the three rounds now? No, but I just joined. I did every single step, we now have to do the three rounds and then we are ready. I go out katana and Maula. I've got katana and Kendall, not even Pipe. Oh, gas grenade. Do you need money to pack a punch or something else? First could pack the 10 bucks. Okay, I will come and put you 20k. Oh, next round. Oh. We are going to go on the boss side by round 40 something, 42. May these fortunes shine upon those. Come the bank. I put a 10k in. I'll protect you. Do you need 15? No, 15 is not even a single pass. Okay, I'll put them. I'll put you more. Tell me when you... Oh. Use the katana for this. Oh, whoa. Oh, whoa, whoa. Whoa, cooler man. One in my leg. Yeah, I know. There's a lot of peace set back from peace on. Yeah. What did you say? There's a lot of some stuff peace sent from peace on. Yeah. Nah, I don't think so. I know Pam is the bad character in this game. Pam's the bad character? Yeah, because she's messed up with this. Ah. Next one. Well, I've already killed Pam. I killed her as well. No, you haven't killed her. That's not a... That only Willard Wilder can kill Pam. Mephistopheles. That's why I know them. I know to unlock that special character from Ghost. You have to do the Easter egg, and then it's going to allow you to play with Willard Wilder on every single map. Are you going to... Oh, I forgot. Is there any money left in the bank? Left over. Okay, because I need 4k to double pack my Maula. Whoa, I'm red. Whoa, whoa. Okay, I'm good now.
Okay, I'll take four. Coming down, come down in circle. Did you complete them too? If you want, I can. I need to go out after this, but I'll be back soon and we can do space stunt. So yeah, she needs to get the equipment out of the advisor. But whenever I play space stunt, just with the advisor, the random just follow me around the map. Yeah, I know, they follow you, like, they think you're so special, innit? The next circle is in the blue room. Don't pick up the nuke. Okay. No! That doesn't matter, because there's going to be still bear zombies. It's freaking ninjas, man. I know that when you go to round 42 on Beast from Beyond, you get the slasher, not the slasher, the Rat King. Yeah. Yeah, he's done. I'm going to do the disco. Do you need this money from the bank? Or... I need 2k. I can take rest of them. Come here, my freaking ninja, man. I'm dead. Yep, I told you, freaking ninjas, man, seeing me from everywhere. The chains that bind us are only as strong as ours. No, man, don't kill them. Oh, this guy. No, no, no. No, he flopped there because he killed them. Don't kill them. Leave them, I'll do it. Yeah, leave them zombies, I'll do it now. We need more zombies. And that's bad because too many people inside there. Yeah, he's done. Oh man, I hate them ninjas. No, it doesn't die that quick.
big punk, man, killed him that. Oh. I need to go take use 2K quickly. Wisely. Those escape routes exist, so you may live to fight another day. It's not any money in the bank, man. Oh, yeah. How can I pack a bunch of my weapon? I need to go downstairs quickly. What did I... Oh. Our journey to the death ends I wasn't ready. God is first. No, why they're doing that? I'm back 2 seconds. Our journey continues once more. Oh my god, my controller just disconnected. I don't know. Start with the brain. The brain. Oh, it's not a brain. Oh yeah. Yeah, I know about go down because the freaking zombies are not coming. Look, zombies are not coming in. Now run in a circle, that's it. Don't kill the zombies in the middle, run in a circle. He finally picking me up.
No, don't kill them zombies in the middle. Cause they're the zombies that we need. Taking like 2 minutes. Oh man. Tom, thank you. Oh yeah, turn it back on. Now I'll just shoot him. No. Done. Thank you, my young apprentices. With the Rat King's demise, you now possess the wisdom, strength, and courage to move. I'm going off. Journey. I present you with this token on behalf of all of those that remain imprisoned. May it serve you well on the journey ahead. Namaste. Damn, she was badass. Yeah, too bad she isn't coming along for the ride. All I know is if we catch her on the flip side, I'm calling D. Well, I guess it's time to grab that key and get the hell out of here. Oh man, who the hell turned off all the color? Pick up the talisman. Okay. I'm leaving. I'm not going to play. Leave me to die. I wanna just get a soul key. Not a soul key, the key. Approaches.
The path may have been altered, but the journey to freedom remains true. Next time, you need to cry on cue, then die on cue!
That is not a path I choose to walk again. Capture their souls! No chicks, more freaking zombies? What's next? Some giant freaking rat monster or something? Yo, man. Have you even heard of the word jinx? Too late. Too late for what? What's too late? It's the big rotten apple. We're gonna have a little more than a minor rat problem around here. If I can handle zombies and aliens and whatever the hell Kevin Smith was, I can handle a few. Well, the Rat King is a little more than a minor rat problem, and a lot more trouble than aliens. Okay, are hell no. Now we've got rats and thanks, AJ. Thanks. What about you? Well, aren't we a surprise? I figured you'd be dead by the end of Spaceland. And if not in the park, definitely in the woods of that damn tree! Somehow managed to wiggle yourself into my big rotten apple. If I didn't see it with my own eyes, I'd never believe it. Death is for fools. And I almost asked you as well. But let's just say you think legend. Oh, and feisty too. This one just might rip your heart out. Which is exactly what we got all the cameras for! Hey.
Generation X'd out if someone doesn't get me up quick. Ah, the good old arcade. I can taste the nostalgia and smell the death. My kind of place. Greetings, young grasshoppers. I have been waiting for you to arrive. What is it that you desire most, young one? Yeah, like I said, I just want to get out of this place. Back to that damn theater would be a nice start, that's for sure. The path you seek is within your reach, but the journey there will be treacherous. Far worse than anything you've seen. Look within yourself to find the path that sets you on your journey. If you are ready to begin, you must first prove that you are prepared, as the path I speak of will test your strength and encourage your worst fears. Return to me once you have tested your might and your enemy in combat. It is within the darkness that you will find the light to lead you to what you seek. In my final set. Hurry up.
Generation X'd out if someone doesn't get me up quick. Carpenter! Last stop before that journey to eternity. Go in tight. Hold it. Now dolly out. Slowly. Continue bleeding. Did you really think I was gonna cut my hair? That's stupid. Never judge a book by its cover. Out of the furnace and back into the frying pan. Capture their soul! Evo. Punk's not dead, but it's about to be. Willard, you really need to get some new games in here. You can't even die believably. I have half a mind to recast you. Greetings, young grasshoppers. I have been waiting for you to arrive. What is it that you desire most, young one? Yeah, like I said, I just want to get out of this place. Back to that damn theater would be a nice start, that's for sure. The path you seek is within your reach, but the journey there will be treacherous. Far worse than anything you've seen.
Look within yourself to find the path that sets you on your journey. So, how do I go about getting on this? If you are ready to begin, you must first prove that you are prepared. As the path I speak of will test your strength and encourage your worst fears. Return to me once you have tested your might with your enemy in combat. It is within the darkness that you will find the light to lead you to what you seek. The social menace is free at last. Someone doesn't get me up quick! Ow! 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 Last stop before that journey to eternity.
Ale počkej, zkuste tam právě easter egg. Šel s červený bež skučný na prajek 5 easter egga. Първо го направих с аз, Павката, Асов и кой още беше? И Солчелото. И след това го направих аз, Солчелото, Ачката и аз. Ясов. Леле, майко! Баща ти дава ли да дружиш с цигани? Не. Еби, що тогава говориш с него? Що? Аре, чао ви.